from double biceps. Let's spread. Thirty-three, switch with 42. Side chest. Turn to the back. Wait, guys, give each other some space. Spread out. Back double biceps. Let's spread. Triceps pose. Abdominal and thigh. Fifty-seven, switch with 33. And the most muscular. Okay, thank you guys. Награда в тази категория ще връчи Николас Олио, който направи страхотен семинар вчера. Чакаме решението на главните съдии. И абсолютен шампион на туртира е номер 34-ти Валентин Петров. Поздравления, Влади! Моля останалите състезатели да напуснат сцената. Благодаря
Благодаря ти, Влади. Направи няколко от най-добрите си пози. Той също получава чек за 2000 лева от Сила ВГ. Поздравления за абсолютния шампион от отбора му. Благодаря ти, Влади. Искам също да благодаря на нашите съдии, на прекрасната ни публика и на всички участници в Балкан Гран При, както и на хората, които направиха днешното събитие реалност. Моля аплодисменти за господин Мартин Русанов, господин Благой Ангелов и господин Хасан Мерт. С това днешното събитие приключва и не забравяйте, че скоро ще се видим отново. Благодаря ви!